Здравейте, потребители от YouTube и VBOX 7. Аз съм Марката и днес ще почва поредица на Slime Launcher. Тук имам едни приятели. Да, аз съм Влади. И тук Стига пецахте, бе. Стига смецкахте. Марка. Добре, Марка, давай хора. Тук целта е да си всичко на съберете марката. повече слаймове, Ние които заглушаваме. като им дадете храна, те акат кристали, които кристали трябва да ги продаваме. Обяснявам най-кратко. Може да си апгрейдваме къщички, си купуваме още такива къщички за слаймове, ако мои слаймовете вече влизат. По-добре казвай, влизате само в сане, акът. Абе, излиза през дупката. И целта е тук да се съберете възможно всички слаймове, всички храни, всичко аба. И писна вече да казвам интро и такива неща и да се славим, защото го повторих 5 пъти и нищо не мога да стане. Повторил съм този клип от доста време, не питайте. Владката мога да потвърди. Ако му се отпуши. Прощавам. Обаждам се до гнездото. До какво, до какво? Гнездото на мама орлица. Не бе, до пещерата на Батман. Та, ние сме едни обикновени хора, които искат да станат много известни с YouTube. И... Да не преувеличаваме. Що? Само малко за кеф. За кеф, да. Хора, между другото, Марка, позволяваш ли ми да се изясни тук да кажем нещо? Между другото, гледам, че на мен и Митето клиповете му ги харесват, а на Марката като гледам нито гледате, нито нищо, така че този клип го даваме изцяло почти на Марката, да го видите как и той снима и да му разберете подхода на снимане. Много Така да тъпо го го кажа. обясни, честно да си призная. Да. И до скоро. Просто само кажа, айде да кажем, ще се опитаме при 50 абоната да стримваме. И когато почваме вече да стримваме, само ви кажа, играем всички игри, стига са безплатни. Поне за мен. Ти лутлици, бе мой, как ще играем? Аз и Митето им обясняваме всичките обясняваме там, че не можем нито на GTA 5, нито на много други игри, а ти викаш, че играем всички. Ако на твой компютър тръгне GTA 5 без да си скрипи батка. Да бе, толкова ми тръгне GTA 5, аз направя компютъра, че целунем всека час, аз ти казвам. Ако питате каква марка ми е компютър, То GTA 5 има и безплатна. ще нацелувам всека час от компютъра, ако ми тръгне. Между Ако другото, питате това каква... един час няма да Чакай, мъкни, Така че ти цепи на пиксели, батка. мъкни. Ако питате каква марка компютъра, компютъра ми е жар компютъра, с която марка фалира и компютъра е на 7 години. 8. Така че, може да видите поне за мен най-стария компютър, който аз съм имал. Тук може да събирате апгрейди, си купувате за вас неща. И трябва да ги храните слаймовете за да ви дадат кристали. Които кристали събирате пари, с които пари си купувате неща. Линк в описанието как да си изтеглите и ще добавя едно клипче как да си изтеглите направо. От което клипче сигурно ще има линк към моите клипче. Не знам, не сте ме объркал. 20 кристала събрахме. Мъцка! Това се продава горе до... Не знам. За някъде към 140... Да, 140 лева. Парички, айде. Вие сега през цялото време ли ще траете? Въпросителна? Само малко. Аз само озвучавам, като има нужда. И се държа като Гери Никол. Бързи с такива певкини и каквито да са там. И така мисля, че може да се издигаме, като ги трупаме на кула. Но като гледате, като ги трупам на кула, виждате какво става. Фричит навсекъде! Влади, знаеш кой канаско циганина? Я ме питай какъв ти е процесор. Какъв ти е процесоро? Лада!
Лада? Много хубав процесор. Това вика една скоциганина. Колко мегахерца ти джитка? Ако има 20, 0,001, ще 40, бъде чакай. добре. Абе, защо фърчите, бе? Тия са някакви фърчикоптери. Ба сериозно ли през целия клип ще траете? Не, стана тъп. Не, само малко. Тук мога да си купувате още палета, които са по 250. Да, много ясно се изразих. Това са по 250. По 250 парички. И сега с 350 паички си апгрейднеме. Ще си апгрейднеме може би таван. Да имаме. Сега ще видим. Ще гледам клиповете и ги правя малко по-кратички. Като кажам по-кратички, не си мислете за 10 минути. За 12, айде. Защото много бавно на моят компютър се качва. Не за защо. Ако знаете, пишете коментари. Сега си ще кажете, компютърът е на слаб капсинов. Еми дайте ми, да, ще събираме пари от стримове и ще купим. Абе, Марка, бе! Какви стримове? Проблем? Марка, добре, от те паривата мои. Мерси. Да, вече имаме и... Марка, ако обичаш, не копирай. Какво копирам? Па копира знака, Хейван, той е ония. Хора, ако ни гледате, съжалявам, че ви копираме. Нема шанс да ни гледате, обаче. Не, шанса да ни гледате е минимален. Сега искам тази клетка да напуним до капата. Напуни всичко и хора До да дупка. знаете, че С сладата ще парите ги... за стримовете няма ход за нов компютър на марката, само ви кажа, ако изобщо имаме такива. Нали? А там има рок. Ние с тези пари ще си купуваме там игри, това онова, бате. Да, ама естествено, това важи само от вашата донейшъни. Да, Абе, това са знаете. жълти. А парите нема... С 6 стотинки, хора, ако си останем с 6 абоната, с 6 стотинки, ако всеки донейтва по една Ще вземе стотинка, една бат, Ние ще станем милионери с едно левче. първо левче бе 6 стотинки. Хора, 6 стотинки трябва да ги делиме на 4 между другото. Да. Ау. Ту за мене са 2 стотинки. Пуза ме са 3. Не може. То не е че трудно хора- на трима човека да разделиме такова. Колко Ние е сме трудно? 4 бе. И кой е четвъртя? Познай не. Милен. Да. Милен! Милен! Ало? Ох! Така не се отклонявай от темата, ти все пак снимаш. Лагва! Върви на кадри. А после, що не те харесват, мои? Защо? Защо? Кажи ми този въпрос. Много е приличен. Ау! Марка, бе. Само кажа, ако сте от... И ти ме питаш, леле... Марка, добре, Марка, садвам. Само да кажа нещо. Тихо! Само да кажа нещо. Само да кажа, ако питате, това днеска питах му учителката 5 милиона пъти. И отговори ни 5 милиона пъти. Да, има ли вулкан, който може да изригне? Ние такава опасност няма. Но никой не мога да каже и някой ми яде пачоко, защото в момента хълцам страшно. Марка, ще обидаш вече, леле. Добре. Ама лъцам. След няколко минути ще приключвам. Сега тук мога да си наджичкам колко си искам слаймчета. Стане забавно. Сега ще дойдат едни други слаймове, които ще се опитам клетка да им купа. Ако съберем пари, естествено. От стримове. Озвучението!
Озвучение. Озвучението идва! Обаждам се до гнездото, до мама Орлица. Мама Орлица, да знаете, не знам кой е, да си говорим. И озвучаваме. Викаш, не знаеш кои ги дробиш, а? Ту-ту-ту-та! Приключва озвучаването, мама Орлицо. Това беше тъпо малко. И тук може да си продаваме кристалчетата, не знам дали казах. Сега събираме паички. Нека ходим да спим. Събиеме паички. Между другото мислим да правим поредица на, както на CS1.6 аз и битето, така ще правим и на CS Source. Обаче чакам Марката още ми прати линк. Марка не го праща и сега, знаеш много добре защо. Аз не знам кога. Аз не знам къде беше. Ма нека за мунда беше. Не мога да ти кажа точно къде беше. Ма мислим, че имаше и 4 нещо. Добро утро! Наистина след малко ще приключвам. Добро утро! Опа, вече имаме и челендж. Чайте, че ръката ми е много далече. Как бе, гнусар? Ле, тия стават грамадни! Ама немат самула! Къш! Але! Тя ма дразнат вече. Дразнат ма. Ха-ха-ха, аз не мога да излезнете. Ха-ха-ха. Звучението там ли е? Тук е главният център. Главнокомандващия на гнездо на майката. Майката Орлица. Аз и митато сме на майката Орлицата, очите. Всичко чуваме и виждаме. И ушите. Така е. Си пишеме и си говориме като най-ненормалните на света, нали мите? Как? Покажи на тия хора как самяташ. Как го движиш. Чаках някой да пита какви чалги пееш. Някой ще пита ли? Не стримваш, Марка, некой те пита. Не, аз говорех за вас. Оли, имам и фенер. Фенера се пуска сев. Марка, между другото, кога ще приключваш клипа? До Защото неко... хора днеска ще имаме бая клипове. Мерси, че ме Минимум подсети. 30, както ви обещахме. 30 не сигурно. Поне 10 ще има, над 10. Обещахме. Над Ти лудна 10. си 10 за един час. Айде за 2. Ами... Не знам какво ви кажа. Освен Обажда се главния контрол, казваме ви. До скоро, ние по-сигурно няма се обаждаме. Да. Мите, ти нещо пожелаеш. Абонирайте се, най-важното, харесвайте, коментирайте, бъбър. Да сте живи и здрави. Чупете Главният палеца! панел изключва гръмна бушоно. И то бяха аз, благодаря, че гледахте и... Айде. Тит, гръмна бушоно. Чайте бе!